3000. Това става до черпе. Не. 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 Много върхи драци. Още повече върхи драци. Аха! Здрасти! Понеже видях, че сме стигнали 3000 абонати в YouTube, което е... Исках да ви благодаря, исках да ви почерпя. Затова в момента единственото, което имам е кускус. Но, миналия път направих subscriber special за 300 човека, сега смятам да направя за 3000 човека special. Имам и да се реанширам от предния път, защото предния път направих 300 целувки, от които всъщност станаха само 3, станаха. Смятам да направя, понеже миналия път казах, че ще направя 300 целувки, а защото направих 3, т.е. 300 минус 3 е 297, и понеже вече сме на 3000, т.е. аз трябва да направя 3000 и още 297 кускуса, за да има за всички. Да, защото предните 297 човека останаха гладни. Затова този път ще направим... А това не е кускус. Хора, това са звездички. Еми, сори, ама няма да едем кускус, ще едем звездички. За тия тримата, включително и мене, т.е. за тези двамата, които ядаха от силовките, кой каквото ял, ял. Сега ще едем кускус. Звездички, кускус, това е едно и също, не така. В новият епизод на... Кай не ги кръстих. Зарко се опитва да готви. Както знаете, от предните ни епизоди аз съм най-добър готвач. Но, днес няма да следваме моя рецепта. Да, знам, знам, спокойно. Не мога да повярвам и аз, но трябва. Трябва да дам шанс на другите ми колеги и колежки. Аз смятам лично, че прекалено много опит съм дал с всичките ми готвения и видеа. И затова днес реших не аз да давам съвети, а на мен да ми дадат съвет. Как е? Влизаме в YouTube. Кускуса е закуска, нали така? Да. Пишем кускус закуска, което излезе първо. Ето, първото видео. Здрасти, колежки! Детството майка ни приготвяше кускуса. Между другото, на мен баба ми приготвяше кускус и попара с прясно мляко и много захар. Може би за това бях дебил. Как ти иде? Ще направим тази вкусна и много лесна закуска. Ще ни трябва кускус. Количеството... Така, първото, което е, колежки, лично аз смятам, че кускусът всъщност не е много лесно нещо. Това е едно от най-модните ястия, което може да се предложи в днешно време. Също така е супер полезното, абсолютно никакви въглехидрати няма. От професионалист идва, нали все пак? Аз професионалиста, без кавички. Това за колко човека приготвяте закуската? Ами за 3297 човека. Трябва също така сирене и малко масълце. Така, сега, да, вие, точно ти, да, не, няма да използваме сирене, колеги и колежки. Различното в този начин на приготвяне на кускуса е, че преди да се свари, трябва да се запържи. Трябва да се запържи. Харесва ми, колежки. На колко? На максимум. За малко да забавя. Преди колежката да продължи, аз трябва да изборя едно по едно за всеки един от вас. Това устройство единствено и само го имат хората, извинявам се, професионалистите. Това се нарича, няма значение как се нарича, то ми беше дадено от един готвач. Готвач се казва, няма значение как се казва готвача, има стикер. Надявам се разберете какво е. Така, значи... Къде почваме? 1, 2, 3, 98, 99, 199, 200. Как стана това? О, не забравих си. 730. Примоли да не падате? 731, 32. Мале, тук ще попалям апартамента. Не 200, 931, 932, 998, 999, 1000. Тоест, точно толкова са 1000.
Така, 2000, 3000, да, на половината 500. 500 минус половиния ми пръс, 250. Така, тук пише 100, значи на 100 са 250. Аш! 250. И сега броим. Или от тук ги събера? Не! Ние тук, в кухнята на Зарко Раев, запълни съм, ние ценим чистота и всичко да е на ниво. Както виждате, няма какво да стане. Това сме и най-добрите, нали така? Отговорът готвач. Едно, 250 плюс 30 е 280, не 290. Тоест 47. 5, 36, 37, 38, 5, 46, 47. Yes! Колешки? Чакай, колешки, чакай, че напало. Трябва ли някой да са лозови и катели? Колешки? Аз знаем. Между другото, след видеото отидете и харесвайте видеото на колежката Recipes for Cooking with Gotvacha.com. Истинските готвачи не гледат храната, чакайте да вас взема. Колеги, игнорирайте всичко това. Това не съм го направил аз. Виждате ли тези кафевите, такива трябва да станат повечето или оранжи? Готвенето всъщност е много сериозен спорт, не знам дали знаете. Да, исках да ви кажа, че това е доста сериозен спорт. И не е за всеки, смисъл, как да ви кажа, да, а когато започна да мириш на изгорява, значи сте на правилния път. Замагена ли е камерата? Тук като сме оставили нашето ястие да си готви, нека чуем колегите какво ще кажа. Трябва да се разбърква, за да не загуби. Надявам се, добре се вижда от камерата, че кускусът вече е променил цвета. Да, колежки, вижда се. Лично аз искам да кажа за изкуството на готвенето също така, не само че е спорт и изкуство, но както виждате всеки един от вас може да участва. И лично аз бих се гордял много, ако някой от вас се направи първо звездички, майко това нещо ще се поправи. Та, ако някой от вас първо му се доведат звездички или кускус, много бих се гордял, ако някой от вас ми прати снимка. Като съотношение ами, 3297, колко вода е? Добре, вода. Значи, колеги, колежки, лично аз смятам, че когато и едно излезе. Лично аз смятам, че майко... Да, трябваше да намаля котлона на малко. Нека ви покажа изкуството в момента. Има малко пушек, но обръщате внимание. Когато всичко стане така, някои от тях са... това не е черно, това не е изгорено, не се предсняйте. Това е напълно нормално, дори да е изгорено, даже това са най-полезни. Трябва едните да са жълти, другите оранжеви, другите зелени, кафеви, черни. И сини, ако можете да видите, но това вече за професионалист. Нещо такова трябва да достигнете. Замаглена ли още? Така, колешки, преди да подпадем апартамента друго? Водата вече е добавена, сега ще сложа малко сол. Щипка две сол. Щипка две сол. Ами аз щипки имам. Козаре, това не е щипка сол. Имам щипки, бе. Не буквално щипка. Екипа къде е? Къде са щипките? Взема от кърпата. Да, сол. Не има сол. Така, две щипки сол. Ето, една щипка, две щипки сол. Ама, понеже нашите са 3000, още една щипка ще добавим. Спокойно е, всичко е под контрол. И малко масълце. Масълце. Краве масло. Добре, колешки. Те малко масълце, виж. Мато трябва още вода. Вече пое водата, това означава, че е сварен и е време да махам тигана от котлона. Да, готово е. Ето вече кускусът е готов, сервирам в купичката и ще изчакам леко да изтине, преди да го вкуся. Аз лично го предпочитам сладко-солен, което означава... Колешката знай. Обаче слагам и захар и сирене. А, мали! Голяма комбинация, казвам. Голяма комбинация, вау! Обаче го вкусете по начин, по който вие предпочитате. Както казах, за всеки един
Готвенето е индивидуално и е хубаво да се експериментира, защото всеки един готвач е различен. Трябва да освободите готвача във вас. Мисля, че тази идея за лесна закуска ви е харесала. Да. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и до нови срещи. До нови срещи. Махаме от козлончето кускуса, ставаме го да изтинем, както каза колежката. Аз отивам да сложа масата и ви чакам там. Екип, искам да се изчисти остатъците от кускуса. Нито повече, нито по-малко няма да правя, ясно ли? Така, нека ви покажа. Ето, кусотия. Вилица и нож. Така, така. Май от дясната страна слагаше. Да, аз ще сервирам от уважение. Гадай. Гадай. Който иска да се слага, няма проблем. Ей, забравих да ви дам. Искаш захар? Добре. Искаш майонеза? Добре. Ето майонезата. Аз ще ви сервирам. Не вземе нищо да объркате, защото... Така. Така, оставам ви вече да се насладите на изящното ястие. Аз не знам вие как ще изядете това. Това е супер многото и лично мен би ме затруднило да го изям цялото. Но това ще пробвам първо, нали, да вкуся. В момента на истината исках просто да ви благодаря на всички за това, че се абонирахте. Исках по някакъв начин да почерпя за това всеки един от вас. Заповядайте. Наистина благодаря много за това, че се абонирахте. А сега, на здраве и честито! Първото, което е супер вкусно. Второто, което е много е вкусно. И третото, което е... Какво? Аз изядах половината. Не знам за вас, но аз вече съм... Наистина надут съм, не мога повече. Наистина, поздравление на колежката, че е направила толкова добра рецепта. Ако искате, може да ме последвате в OLX, AliExpress. Ако искате, може да се абонирате. И да, качвам ново видео всеки ден четвъртък. А тази седмица може и преди това. Не се знае. Благодаря много, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало. И благодаря за подкрепата. Наистина. Чао!